Всички казват, че в нашата компания невъзможното е възможно. И аз искам да ви запозная с едно ново чудо. Дойдох да те разпитам за новия детски продукт, който ще излезе скоро. На дистрибуторите ще бъде представен не един продукт, а Junior Pack. Мечтая да видя как се произвежда Junior Pack. Дерзай, Филип, дерзай. Хайде да направим експеримент. Аз ще ти дам тубичка с продукта, ти ще го опиташ и просто така, и с бисквита, а после ще кажеш как повече ти харесва. Съгласен ли си? Да, искам да опитам. Как е? Вкусно ли е? Искаш ли още? Да, вкусно е. Това е истински шоколад. А защо наричат аркокапсулата вълшебна? Да, вярно е, че аркокапсулите са вълшебни. Първо искам да кажа, че главната сила на аркокапсулата е в нейното високо качество. Ние повече от 10 години работим с тези капсули и нито веднъж не сме имали проблеми. Те са проверени, ефективни и нямат странични ефекти. Да, сигурно е така. Качеството е главната им магия. А какво да предам на дистрибуторите на Vision? Когато се срещнеш с дистрибуторите в Москва на Милениум, предай им главната ми тайна. Винаги старателно проверяваме целият продукт, който те после купуват и употребяват. Аз отговарям за това. Аз имам много хубава новина. Освен тази тайна, която ще разкажеш на дистрибуторите в Москва, ти ще им предадеш и нашия продукт LifePak Junior с витамин D, а също така LifePak Junior Be Strong. Then I saw her face. Now I'm a believer. Listen, not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Then I saw her face. Now I'm a believer. Hey, not a trace. LifePak Junior вече е в Москва. Скоро той ще дойде и във вашия дом. И всички деца ще бъдат здрави и щастливи. Ура!